Аз имам над 30 години опит педагогически и мога съвсем смело да кажа, че не е сравним, поне в моя опит, с никого. Започнах да свиря, като празнувахме една нова година при едни съседи. На горния етаж и аз намерих едно пиано в такова пиано играчка в средата на стаята и започнах някакви мелодийки по слух да свира, примерно в детската градина, които ги бяхме свирили, нали, там с госпожата по музика. Има една история за един челист испанс, който вече 90 и няколко години пак казва, че свири по няколко часа на ден и те го питат защо свири по няколко часа на ден. Той казва, защото чувствам, че напредвам.